Здравейте! Гениалният Леонардо да Винчи казвал: сърцето никога не спира, а спре ли веднъж, спира завинаги. Днес ще си говорим за този жизнено важен орган, с който изпитваме най-силното чувство на света – любовта. Как да пазим сърцето си здраво и то да не боли отляво, ще разберем днес от госта ми в студиото – кардиолога доктор Слав Димитров. Здравейте! Много се радвам, че сте ми на гости. Наистина сърцето е, може би, органа, който безотказно работи от първия до последният ни миг. Така е, безспорно е така. И не се оплаква много. Mm-hmm. Понася е много. Така че наистина сърцето е с нас от първият ни до последният ни жизнен миг. За съжаление, обаче участваме в една много така неприятна класация, бих казала антикласация по-скоро. Сърдечно-съдовите болести отнемат, може би, най-много животи всяка година в България. Защо участваме в тази антикласация? Много са факторите. Има цели институти, които са посветили времето си на това да търсят причините, но е факт, че Източна Европа е сред водещите държави по заболяемо сърдечно-съдово. Има нещо друго като любопитен факт и това е, че южната ни съседка Гърция съвсем не споделя тази класация. Като по отношение на рискови фактори, когато говорим за рискови фактори за развитието на тези заболявания, те не отстъпват на много от водещите източноевропейски държави, включително и нашата, която, за съжаление, се нарежда на второ място. Като казахте Гърция, се ми се струва, че май заради този средиземноморския начин на хранене, който те имат. Много вероятно е. Да, точно това се определя като основен протективен пък механизъм, защото когато говорим за рискови фактори, трябва да споменем, че има и протективни. Така е. И не трябва да забравяме, че най-доброто лечение на сърцето е това ние да не допускаме да му се случи нещо лошо. А невеж ли е българина според вас в практиката си от това, което сте видяли, наблюдавали, срещнали? Що се отнася за сърцето? В смисъл, има ли пълна информация за това? Как трябва да се грижи за него? За съжаление, нямаме достатъчно здравна култура, но това не важи само за нас. Много хора не смятат и не се отнесат достатъчно сериозно към здравето си, докато не се стигне до някакъв сериозен проблем. И затова много здравните системи по света изнемогват, защото хората стигат до тях в един момент, в който нещата са много критични. Това е нашето предаване, превантивно. Много е важна тази роля. Дано повече хора чрез вас разберат колко е важна превенцията, защото от нас зависи как караме тази машинка, която имаме в себе си, и да си дадем сметка, че тя не е неуморяема, че много фактори влияят. Тя също страда. Тя също страда. Всички останали органи в нашето тяло. Точно така. И не е едно нещо, с което можем да я навредим конкретно. Обикновено са стечение от обстоятелства, група, които се струпват просто и водят до съответния фатален инцидент. Ние ще поговорим в това коментарно студио точно за тези фактори и за това как да разграничаваме правилния от неправилния начин на живот, защото различните хора схващат правилния начин на живот по различен начин, нали? Така че тук е момента да дадем една правота в това, как трябва да се грижим за този така жизнено важен орган, който е сърцето. Мъжете или жените са по-честите мишени на инфаркт? Това също ми е друг любопитен въпрос. Дали има някаква статистика? Разбира се, че има. По отношение на определени сърдечно-съдови заболявания, жените са пола, който е повече засегнат. По отношение конкретно на сърдечно-съдови инциденти от исхемично естество, това са мъжкия пол. И там това е обяснимо, защото самия мъжки пол се води като рисков фактор в таблиците за стратификация на риск. Добре, чисто заради по-натоварената дейност, физическа да кажем, заради това, че мъжете обичат да пият повече от жените, което може би не е точно така. Въобще, защо мъжете са или хормонален някакъв, някаква предразположеност, защо страдат повече? Предимно генетична, но всичките тези фактори, те не влизат като определение в мъжкия пол. Мъжкия пол сам по себе си е рисков фактор. Да, така е, наистина е така. И това е факт. Вече в каква степен той се застъпва с други рискови фактори от рода на тютюнопушене, на висок холестерол, на артериална хипертония. Неща, за които винаги може да кажем. Как е въпрос на лична хигиена? Да, точно така. Начина наистина е въпрос на. Точно така. Това е въпрос на здравна култура и на лична хигиена. Да си дадем сметка, че ние не можем
непрекъснато да изискваме от тялото си нещо, на което то не е способно да отвърне. В крайна сметка се стига до дисбаланс между очаквания и способности и затова страдат съответно. От както води това коментарно студио, едно нещо със сигурност ми стана ясно и това е, че трябва да има баланс. Нито едната крайност, нито другата е може би най-добрата формула. Нали? Някак да по средата човек трябва да намери баланса, да се чувства удобно в тялото си и да се грижи по този начин за него. Да. Има обаче един много важен въпрос, който също засяга така сърдечно-съдовия риск и то е по време на пандемията от COVID-19 се чу неведнъж и два пъти, че доста хора след прекарана инфекция на COVID страдат от сърдечно-съдови заболявания. Какво е вашето наблюдение? Има статистика и за това. Дали тя е удобна или не, вече е друг въпрос, но в крайна сметка мисля, че тези организации, които са ангажирани със световното здраве, до голяма степен са длъжни, а изкараха се пак резултати, които дадаха някакви насоки в това отношение. Основното притеснение е, че може да се стигне до някакво възпаление на миокарда, т.е. миокардит. Това беше... Това е при тежко протичане. Точно така, да. Това е нещото, което може да... Защото при едно фулминантно и едно по-така бързо разпространение масово на инфекция в организма може да се засегне всеки един орган или система. И обикновено не може да се каже коя част може да подаде, така да се израза. Затова при всеки един тежък грип се... Тук може би пак говорим за някаква предразположеност. Да, именно и затова съпътстващите заболявания в случая са много важни. Затова има и рискови групи хора конкретно. Но е факт, че сърцето може да се засегне от вирус и тогава нещата са много, много сериозни. За съжаление, тук, когато говорим за сърдечно-съдова система, нещата винаги са сериозни. И почти няма несериозно. И по време на инфекцията се говореше, че се получават и някакъв вид тромбообразуване, което също по някакъв начин... Това е друго. Това пък вече касае цялата сърдечно-съдова система, като система от скачени съдове. И там има друг механизъм за причина. Някои намериха причината за това във ваксините или в съответния механизъм, по който те образуват своите защитни сили в тялото си, че това би могло да има общо с тромбогенеза. Но тромбообразуването е много важен момент, когато говорим за такъв вид образование с сира, който може да спре някъде по съдовото русло. Обикновено в белия дроб. Най-често, когато говорим за схемична болест на сърцето, това са коронарните съдове на сърцето. Тогава вече говорим за инфаркт. Минахме и през това. За голямо щастие вече все по-рядко се говори и се споменава, но да, бяхме потърпевши и голяма част от хората пострадаха точно от това, за което ние говорим. Възможно ли обаче човек, който е въздържател, не е пушач с нормално тегло, да получи инфаркт и какви биха били причините? Напълно възможно е. И не рядко. Причините биха могли да бъдат много, но най-вече това е една наследствена дислипидемия. Хората трябва често да следят своите липидни нива. Да правят липиден профил, така че да се види много хора късно или едва при поява на някакви оплаквания установяват, че те имат една фамилна дислипидемия. Нещо, което се предавало поколения наред. То говорим за липидния профил, холестерол, общия холестерол или... най-общо, така, да. Един завишен общ холестерол би могъл да доведе до това заболяване атеросклероза, което е натрупване на плака по съдовете, които хранят сърцето. Защото сърцето, освен да храни всички останали органи и системи в тялото, то храни и себе си. И тези съдове, с които се храни, най-често страдат от това засягане с отлагане на... А мястото на стреса? Много е важно. Стреса като фактор сам по себе си играе роля в... стреса какво означава? Стреса всъщност не е някакво абстрактно понятие. Той е влияние на външните фактори върху нашата автономна нервна система. И тази нервна система, тя има влияние пък чрез съответно нервни окончания и нерви върху други органи и системи. И когато това влияние е неблагоприятно, естествено е там да се развият... Да страда и съответния орган. Точно така, да.
Да, така че стресът е сам по себе си фактор, който не е за пренебрегване. Не е за пренебрегване и храненето, защото в етиологията на атерогенезата имат роля възпалителни причини. Тези възпалителни причини много често се получават, когато ние се храним неправилно и се трупа едно нерешено възпаление. Много хубаво вие прехвърлихте към видеото, което искам да изгледаме, което е част от епизода Попитай лекаря. То е свързано с рисковите фактори и с солта. Нека да го видим.